book. Инди, води ги напред, тати, покажи ми един път. Гого, отивай напред. А, така, прискачай. Пуснете ги по пързалката да ги снимам, Киеви. Давай. Прискачай ти. Гого, тези във филма. Само седи и гледай. Давай, Вики, спускай се. Браво. Браво, точно така. Браво. Пускай. Браво. Машини. Давай. Инди. Инди, дръж го за ручичка. Браво, Гого. Айди пак горе. Ето тук има батути, Инди, покажи му батутите. Охо, край. Край, гледай. Леле. Щастието ще е голямо. Леле, филма е жесток. Да. Айде, машини!